Годината е 2007. На датата 1 януари България става пълноправна членка на Европейският съюз. От тази специална дата до сега са минали цели 17 години. А има ли промяна, ще разберем след малко. Аз съм Йоана Рашкова и имам удоволствие да бъда водеща на подкаста на училищното музикално радио 17 години България в Европейският съюз. Нашата цел днес е не само да покажем колко важен е Европейският съюз за нас, а и също да ви запознаем с дейността на Евроклуба на нашата гимназия. Нашите гости днес са госпожа Неля Митева, преподавател по философия и гражданско образование, дългогодишен ръководител на Евроклуба на езикова гимназия Иван Вазов, Георги Генов от 11 клас, Елица Бояджиева от 12 Д клас и Ангелина Кунева, която беше бивша ученичка на ЕГА Иван Вазов. Онлайн ще се включи Иван Бъклев, един от активните участници на Евроклуба. Първите ни гости днес са Георги и Елица. Здравейте, как сте? Здравей, благодаря, добре. Ти как си? Добре. Георги? Добре сме. Радваме сме тук. От колко години участвате в Евроклуба? Аз съм в клуба от 2 години и през тези 2 години имахме много интересни събития заедно и много емоции заедно. Аз съм също с Елица от 2 години. От началото сме заедно. И мисля, че и двамата мислим да продължим и следващата година. Кои са най-запомнящите ви преживявания заедно с Евроклуба? За мен едно от най-запомнящите си преживявания определено беше посещението на Европарламента в Брюксел. Бяхме поканени на връчването на европейските награди Лукс, които са най-демократично връчваните награди. Беше изключително интересно, защото имахме разглеждане на Европейския парламент, през което време ние успяхме да се запознаем с функциите на Европейския парламент, как е структуриран, за хората, които работят там, с дейностите им и беше изключително интересно и полезно за нас като млади хора, които тепърва влизат в тази материя. Георги, а за теб кои са най-интересните събития? За мен е главно, когато ходихме в съда, имахме поканата да влезем в една зала, да видим как протича едно съдебно дело и всъщност да влезем в тогата. Наистина бяхме в тогата, дадоха ния и ни беше зададена задача да преценим в един случай как трябва да осъдим човек и годините, които той трябва да излежи. Накрая също и всички се позабавлявахме, хапнахме пица в съда, бяха много забавни моменти. Георги, промениха ли те събитията заедно с Евроклуба и ако да, как? Със сигурност са променили, особено знанията, които са за Европейския парламент, госпожа Митева, хората. Бих казал, че ораторските му умения са се подобрили, особено с дебатите, които протичат от миналата година, които съм участвал, също и тази продължаваме. И това е главното нещо, което намирам като разлика в мен преди и сега. Елица, това, че си част от този клуб, мотивира ли те евентуално в бъдеще да работиш съвместно с европейските институции? Разбира се, колкото повече правим проекти съвместно с европейски институции, например, малко преди Коледа имахме съвместно проект с Люксембург, Европейски парламент в Люксембург, и всички дейности с хората, които работят там, ме карат да се замисля колко интересна е тяхната работа и колко важна е ролята на всички хора, които участват в Европейския съюз, в формирането на институциите. И това ме мотивира аз също един ден, може би, да се занимавам с нещо свързано с Европейския парламент, европейските институции, може би Европейския съд. И също с посещенията в съда, прокуратурата също много ми помага да формирам своите интереси и всички дейности на Евроклуба, проектите, които правим, ме карат да се замисля колко важни са тези институции. Георги и Елица, благодаря ви за вашето участие. До скоро! До скоро! Благодаря. Сега с нас, макар и онлайн, защото живее и работи в Швейцария, ще се присъедини Иван Бъклев, завършил гимназията през 2018 година. Той е завършил бакалавърска степен Европейско и международно право в Маастрих, магистърска степен Международно право в Католическия университет в Лювен и магистърска степен по международно право в Цюрих, един от най-активните членове на Евроклубът. Здравейте, господин Бъклев, или просто Иван? Просто Иван, да, ти няма проблеми. Здравейте. Здравейте на всички. Как сте? Добре, бих казал добре. Малко изморен от работа, все пак. Петък е, нямаме търпение да се приберем от къщите и да се забравяме през уикенда, така бих казал. Но принципно добре.
Какви са ви спомените от нашата гимназия и Евроклубът? Доста интересен въпрос. От гимназията и от Евроклуба, нека може би по-към Евроклуба, понеже гимназията доста спомени има, не знам колко време имаме за интервю да ги разказваме, но от Евроклуба мога да кажа, че е един от основополагащите елементи към моето професионално и личностно развитие постфактум на обучението в езиковата гимназия Иван Вазов. Благодарение на Евроклубът аз получих мотивация и всъщност Евроклубът беше един от малкото елементи, които ме запали към интереса към европейското общество, Европейския съюз, системата, която ни изгражда и ме накара всъщност да последвам обучението, което след това всъщност започнах в университета. Така че до голяма степен мога да кажа, че от Евроклуба имам само хубави спомени. И не само от клубът, но и от всички хора, които взимат участие, целият учителски персонал и моите съученици по това време. Имате завидно образование. Как Евроклубът повлия на вашият избор? Мога да ви дам един много хубав пример. Когато имахме възможността с Евроклубът да участваме по проекта Еврошкола, имахме възможността да отидем в Европарламента в Страсбург и макар и за един ден реално да изживеем как протича ежедневието на един европейски представител, как се решават реално големите въпроси на цялостното европейско семейство и всъщност възможността да се срещнеш с ученици и не само, по-връстници из цяла Европа, да се изправиш през стотици други хора и да дискутираш и обсъждаш основните проблеми на деня, въпреки и за един ден, са емоции и възможности, които само Евроклубът и проекти като Еврошкола реално могат да представят на един ученик. И поради тази причина и тези всъщност моменти ме накараха до голяма степен да си помисля, че да помечтая малко, че може би това е моята сфера, може би това е нещо, което ме интересува и всъщност до голяма степен посещението ни в Страсбург ме накара да последвам европейско право в моята бакалавърска степен. Последствие вече други неща се случиха и в момента не се занимавам изобщо с европейско право, Европейския съюз и също съм извън Европейския съюз, но зародишът на всичко това до голяма степен беше Евроклубът, нашите изяви и всъщност целият учителски персонал, който в частност госпожа Митева, която е била винаги с нас и ни е подстрекавала до голяма степен да се интересуваме от Евроклуба, Европейския съюз и цялата евроценностна система до голяма степен. Спомняте ли си най-интересните ваши участия с Евроклуба? Безспорно, да, не е много трудно да се забравят. Безспорно най-интересните, отново наверно се повтарям, но най-интересните бяха определено Еврошкола, в момента в който успяхме да отидем в Страсбург да посетим Европейския парламент, но също така и посещението ни в Варшава, където имахме възможност да отидем на така наречен Европейски марш, в който отново имахме възможност да се срещнем с много други хора из цяла Европа, други култури, да си комуникираме и всъщност да оценим обществото, което в България вече е част близо 20 години. Без подобни преживявания човек трудно би си представил всъщност цялостната перспектива, в която всеки един от нас живее всеки ден. За мен тези два момента биха били основополагащи. Това бяха моите въпроси към теб. Ако имаш нещо да добавиш, може да го кажеш сега. Бих искал да добавя към вас, учениците, да взимате реално активна позиция в Евроклуба и наистина да се интересувате от нещата, да не слушате толкова много големите, когато ви казват, че сте много малки и още не разбирате, защото вие сте реално бъдещето. И наистина се надявам да възприемете Евроклуба като
поле, в което може реално малко да помечтаете, защото това е единственият начин, по който европейските идеи, европейската ценност може да се развие. Ако младите ученици, вие мечтаете, помислите реално за големите въпроси, а не само за бедното ежедневие на TikTok и YouTube и какво ли още не. И другото, което ви съветваме да слушате госпожа Митева, защото тя е един отличен професионалист и невероятен преподавател. Благодаря ти за това, че се съгласи да участваш и се надявам скоро отново да се видим. Честа беше моя. Благодаря ви на всички. Следващият ни гост е госпожа Анелия Митева, една от най-познатите на всички нас личности, преподавател по философия и гражданско образование. За нас е огромно удоволствие да работим с нея. Тук е момента да я благодарим за съдействието за осъществяването на този подкаст. Здравейте, госпожо Митева! Много се радвам, че се съгласихте да бъдете наш гост и ни помогнете при организирането на този проект. Относно Евроклуба, как решихте да го създадете и какви успехи сте постигнали досега? Благодаря ви, Ана, за поканата. За мен е удоволствие да участвам в този подкаст на училищното радио. Относно Евроклуба. Евроклуба има дълга история. Да, честваме тази година 17 години от влизането на България в Европейския съюз. Оказа се, че клуба е малко на повече години от тези 17 години, защото преди това аз се занимавах с ученици с различни дейности, свързани с правата на човека, с ООН, най-различни активности, свързани с екология, осъществявахме. И се оказа, че всъщност нашата активност беше забелязана и ни поканиха да участваме в национална среща на европейските клубове. Тогава всъщност ние вече решихме по-сериозно, че ще се занимаваме с европейската тематика. А всъщност каква е тя? И в годините с какви теми сме се занимавали, е интересно наистина да знаете. Темата България в Европейския съюз е изключително широка. Дискутирали сме не само ползите, като политически, икономически възможности, правата на гражданите, но за мен България е едно невероятно богатство. Затова в годините сме обръщали внимание на българските традиции, на това, че в европейските измерения ние трябва да се запазим като българи, да съхраним нашите традиции и да се гордеем с това, което имаме, дошло е от вековете, и да го съхраним и да го предадем във вековете. Разбира се, ние много работим и по европейските ценности, които са важни за нас. Те са и ценности на българското общество. Толерантност, правата на човека, доста теми и дискусии правим за правата на европейските граждани. Много често ние работим по различни проекти, като тук мога да отбележа участие както в Еразъм проекти, така и в проекти, които сме правили в рамките на Национална асоциация български европейски клубове. Това е националното ни обединение на всички европейски клубове в България. И ние всъщност много често с катедрата по европеистика, понякога и с катедрата по политология на Софийския университет сме правили интересни проекти. Даже сме участвали в създаване на помагала с разработени теми и уроци, които могат да бъдат ползвани от хора, които тепърва искат да се занимават в тази наука, в тази насока. Какво дава Европейския клуб? Европейския клуб дава не само знания за правата на европейските граждани, за това как работят институциите, но и развива определени умения. Затова ние работим по дебати, по ораторски речи,
Много е важно учениците да знаят как работят институциите и в този смисъл ние имаме връзка с Пловдивска прокуратура, с Пловдивския районен съд, водили сме ученици в парламента, за да видят как минава заседания. Разбира се, и най-големите ни постижения са международните участия, конференции на европейските клубове в Варшава. 2 пъти сме били, като преди това участваме с проект, който е зададен по конкретна тема. И ако не одобрят, участваме. 2 пъти сме одобрявани, участвали сме. Това е наистина нещо интересно, защото от цяла Европа преподаватели и ученици участват в различни дейности и, разбира се, емоционалната част, приятелства, които остават във времето, много приятни, много емоционални. Също така и няколко пъти сме били в Страсбург в програмата Еврошкола на Европейския парламент, което е депутат за един ден. Учениците влизат в ролята на депутати, като с различни свои връстници участват в дебатирането на много важни теми за европейското развитие, които са развитие на младежта, преодоляване на младежка безработица, транспорт, екология, климатични проблеми, бежанска криза, изобщо важни актуални въпроси. И след това излизат говорителите на отделните екипи и дават решенията, като тези решения се предлагат и на големия парламент, защото има много мъдрост в решенията на младите хора. Тоест времето от 8 часа сутринта до 18 прекарваме в Европарламента, повече научаваме как работи, виждаме колко е трудно да се вземат решения понякога, че консенсуса не винаги е лесно постижим. И също интересни проекти, срещи, възможности, като за мен Евроклуба е бил много важен не само за това да дава допълнителни знания, а да развива умения и да създава гражданска позиция, нещо, което е важно в съвременното общество за развитието на демократичните процеси. Като ръководител на Евроклуба на гимназията, какви важни събития сте участвали и успяли ли сте да заинтригувате учениците си към работата с европейските институции? Аз всъщност отчасти отговорих на този въпрос. Да, всички тези национални и международни срещи, както и работата в училище, срещите с различни личности, защото тук говоря не само за евродепутати, които са посещавали нашия Евроклуб, но и личности, които имат постижения в своята област, са допринасяли за мотивацията на учениците в това да работят по европейските теми, да се интересуват от различните възможности, които дава Европейския съюз и същевременно да търсят себе си, да откриват онази своя по-нататъчна професионална насоченост, която е много ценна. От клуба има много хора, които завършили гимназията, са получили онази ориентация към право, към международно право, към европеистика, политология, но, казвам, в клуба съм имала хора, които са били чудесни в IT възможностите и днес IT специалисти. Скоро срещнах моя ученичка, която е един чудесен доктор. Имаме и доктори. Тоест от най-различни области, което пак ме връща към мисълта, че клуба е отворен за всеки, който се интересува от европейската тематика, от демокрацията, от гражданското участие, от България и Европейския съюз и иска да развива ораторските си възможности, иска да работи в екип, защото често пъти правим и
проекти екипно, така че най-различни ученици, които са били заинтригувани от Евроклуба и в последствие в различни области са се развивали, което е чудесно, но развивайки се в различни области, те си остават едни граждани на България и на Европейския съюз. Последният ми въпрос към вас е каква промяна се случва в България след влизането и в Европейския съюз и как би изглеждала България сега, ако тя не беше член на Европейския съюз? Така, Ивана, това са два въпроса, които са много свързани. Какви са промените? Промените са много. Промените са много и в областта на политическата система, в областта на икономическото развитие, в областта на правата на човека. Аз винаги казвам, че човек, като започне да разглежда онези 31 глави, които всяка една страна, която се стреми да влезе в Европейския съюз, трябва да отвори, да повиши всичко това, което прави в тези насоки, за да отговаря на изискванията да стане достоен член на Европейския съюз. Тук става въпрос за предприсъединителните договори и ако трябва да ги резюмираме, това са в политическата сфера демокрация, тази система многопартийна, която е много важна, гражданското участие, правата на гражданите, честните и справедливи избори, също така в областта на икономиката, развитието на пазарната икономика, което означава един свободен пазар, конкуренция. От влизането на България в Европейския съюз ние имаме един богат европейски пазар. Това означава, че всеки български производител може да представи своите стоки и да помисли как те да бъдат по-конкурентни, освен че има защита на някои наши стоки, които се представят като уникално българско производство и Европейската комисия определя кои са тези български стоки. Така че има големи възможности. Що се отнася до образование, възможностите са изключителни. Дали тук или в някоя европейска страна ще учи ученик или студент, възможностите са да участва в Еразъм програма. Възможностите са да пътува. Има такива програми, които са на Европейската комисия за пътуване в Европа, за безплатни карти по железопътните линии. Важното е младежите да имат навършени 18 години и да могат да участват в тази програма, да бъдат одобрени, за да осъществят това пътуване. Каква е целта? Да опознаят повече Европа, да видят културата, да развиват езиците, защото езиковото многообразие е голямо и е много важно всеки млад човек да знае, и въобще всеки европейски гражданин, поне 2 европейски езика, освен майчиния, и да ги развива в комуникация с други граждани на Европейския съюз. Така че възможностите са изключителни. Какво би било България, ако не е в Европейския съюз? Една страна, която ще бъде в затворен модел, без всички тези възможности. Още веднъж искам да ви благодаря, че се съгласихте да участвате и че ни помогнахте с организацията на тези интервюта. Пожелавам ви една страхотна 2024 година, късмет и успех. Много благодаря, Илана. Аз от тази възможност, която ми давате, бих искала да кажа това, че Евроклуба за мен е удоволствие. Удоволствие да работя с едни интелигентни, умни, амбициозни ученици. Благодарим. Следващият ни гост е Ангелина Кунева, която е завършила езикова гимназия Иван Вазов с френски език. Здравей, Ангелина, как си?
Добре съм, благодаря. Първият ми въпрос към теб е малко по-различен. Кога завърши гимназията и всъщност как беше твоето обучение тук в училище? Аз завърших гимназията през 2017 година, както казахте, с профил френски език и съм много доволна от обучението си в гимназията. Била ли си част от някакви програми на училището, свързани с Европейският съюз? Всъщност не съм участвала, тъй като тогава нямах толкова задълбочен интерес към това. А кога се появи интересът ти към Европейският съюз? Точно това е интересното при мен, че интересът ми се появи, когато започнах да уча политология във Франция. И съответно, вече като пълнолетен гражданин, виждам какви са ползите от членството ни в Европейския съюз и всъщност оттам тръгна всичко. Като един пълнолетен гражданин на България, какво значение за теб има членството на България в Европейския съюз? Членството ни има огромни ползи, дори да не ги осъзнаваме винаги, защото даже вече ги приемаме за даденост, но особено за нас, младите хора, това е възможността да работим, да учим навсякъде в Европейския съюз, което поколенията преди нас не са имали такава възможност. Какво научи от стажовете си с европейските институции? Имах възможност да осъществя такъв стаж в Европейския парламент в Люксембург и това ме научи на изключително много неща. И най-вече срещнах с толкова много хора от различни националности от целия Европейски съюз. Така че успях наистина да видя от първо лице какви са ползите и че всъщност има смисъл да вярваме в европейската идея и да упражняваме правото си на глас като европейски граждани. През юни месец ще се проведат изборите за Европейски парламент. Ние ще избираме 17 депутати. Защо е важно да се гласува? Важно е да се гласува, защото Европейският парламент е единствената институция на Европейския съюз, която избираме ние гражданите директно чрез гласа си. И за това е важно, защото трябва да покажем нашия глас, трябва да покажем, че за нас е важно кои хора ни представляват в тези институции и че всъщност това, което те правят, е важно и е значимо за България, а не да го виждаме като нещо, което не ни засяга пряко. Това бяха моите въпроси към теб. Ако имаш нещо да добавиш, може да го кажеш сега. Да, искам да призова всички ученици, всички слушатели, които ни гледат в момента, да ги призова да следят европейските избори, да бъдат по-информирани и да използват своето право на глас на 9 юни 2024. Благодаря ти за това, че се съгласи да участваш в нашия подкаст и се надявам скоро отново да се видим. Благодаря, всичко добро. Скъпи зрители или слушатели, вие слушахте тематичният подкаст на училищното музикално радио на Ига Иван Вазов. Очаквайте ни отново през февруари месец, месецът на любовта, с новите ни проекти, които все още остават в тайна. Специални благодарности на госпожа Митева, както и на нашият оператор Александър Стайков и нашият главен озвучител Ангел Георгиев. Довиждане и до нови срещи!